Започвам с поредния имотен скандал, който отново засяга ГЕРБ, но ако при финансовия министър Горанов Компи потуши някак недоволството от жеста на неговия кръстник, сега вторият човек в управляващата партия е застигнат от разкритие на антикорупционния фонд, което е огласено днес от радио Свободна Европа. Цветан Цветанов е направил размяна на два свои апартамента за нов апартамент със строителната фирма Артекс в може би най-луксозната сграда на София в квартал Исток. Самият Цветан Цветанов заяви по-късно, че е доплатил по пазарна стойност 100 000 лева, но само за разликата от 39 квадратни метра в площа между предоставените от него два апартамента и новия си луксозен имот. Чуйте. Ние направихме проучване, от което установихме, че има много сериозно разминаване между пазарната цена и цената декларирана по сделката. Това повдига изключително сериозни въпроси. Ако цената е била истинската, т.е. пазарната цена, не е ли трябвало тогава доплащането да бъде на по-висока цена? И най-важният въпрос за мен е, това ли е начинът, по който би трябвало да стават сделки между един от най-влиятелните политици в управляващата партия и една от най-големите строителни фирми в столицата. Това, което е видно от документите, е, че размяната е направена по данъчна оценка. Направено е едно доплащане от 100 000 лева. Но ако предположим, че е използвана на пазарната цена, тогава въпросът е дали не би трябвало и самото доплащане да бъде на по-висока цена. Пазарните цени са значително по-високи на такива имоти в сгради, като сграда Летера. Затова в случая, ако това е действителната цена, която е посочена, именно тези два имота плюс доплащане от 100 000 лева, възникват сериозни съмнения за нарушение на етичните норми, които депутатите следва да спазват, които са записани в правилника за дейността на Народното събрание и съгласно които депутатите не следва да се поставят в финансова или в друга обвързаност от външни лица или фирми. Ето и първите коментари по темата във Фейсбук. Разследващия сайт Биул пише: имотната врътка на Цветан Цветанов, разкрита от Свободна Европа, е забележителна във всяко отношение. Излиза, че или собствениците Мирянови само за един ден от размяната са изгубили 90 000 лева, ей така, защото са много ларж, или Цветанов е доплатил, но това не е декларирано. Друг съмнителен факт е, че фирмата Artex Engineering няма никаква друга дейност. Създадена е през 2013 година с капитал 100 лева и е използвана само за тази сделка. На всичкото отгоре, пише сайта Биул, тази фирма се регистрирала по закона за ДДС две седмици след сделката. Политическата оценка е от Радан Кънев. Той коментира разкритията на Радио Свободна Европа така. Историята с апартамента и личния асансьор на Цветанов, както и харизваното жилище на Горанов, е много повече от ежедневен корупционен скандал. Тази сделка е, първо, обяснение за безобразното презастрояване на София чрез корупционни връзки между управляващи и инвеститори. Второ, описание на модела на системно взаимно обогатяване на властта и приближение и бизнес. Трето, причина за липсата на адекватна конкуренция и пазар в строителството и недвижимостите. Четвърто, разкриване на безполезния бюрократичен характер на Компи, която системно си затваря очите пред класически корупционни схеми. И накрая Радан Кънев казва: и да, тези, които подаряват жилища на властта и тези, които съдействаха на властта в накисването на Десислава Иванчева, са буквално едни и същи хора. Имайте го предвид много скоро, казва Радан Кънев. След малко с Йордан Йорданов, който е бивш кмет на Софийския район Витоша, ще коментираме съвсем накратко тази тема, но още една друга важна тема си заслужава коментар. Днес в Министерския съвет имаше спешно съвещание, на което се обсъждаше въпроса за това дали новата схема за изчисляване на пенсиите от 1 януари ще ощети някои от новите пенсионери. Както може да се очаква, министър-председателят Борисов е разпоредил никой да не бъде ощетен. Как това ще стане обаче при прият през 2015 година закон, не е ясно. Ясно е друго. Чуйте какво каза в това студио още на 5 март тази година Иван Нейков, бившият социален министър. Вината е във властта, която днес гаси проблема на пожара.